Ние искахме да създадем перфектните колеги, затова си... Здравейте, тук сме с Бузи БГ, от тези хубави детски бузи. Вие вече не ходите по интервюта, защото имате собствен бизнес, който е свързан с естествено родителство. Разкажете ми малко повече за него. Ние се занимаваме с бебе носене, боси обувки, натурална козметика, всичко свързано с естественото родителство. Вие имате екип от 3 колеги в офиса. Кои са те? Да, точно така. Ние искахме да създадем перфектните колеги, затова си ги направихме сами. Първия ни колега, това е Емил на 7 години, втория ни колега е Калин на 6 години. Това е най-новия член на екипа ни, това е Давид на 8 месеца. Разкажи ни за твой опит като интервюиращ. Ами всъщност да намериш подходящия служител за твоя бизнес е не по-лека задача от това да намериш подходяща работа за себе си. И всъщност подготовката за това нещо, да зададеш правилните въпроси, за да можеш да напипаш това човека, който ще дойде, дали ще е подходящ за теб, за твоя екип, е също толкова трудно и има нужда да се премисли всичко и да има една добра основа и добра подготовка. Да. Ето, интервюиращите казват, най-ключовото е подготовката. Затова, ако имате нужда от подготовка за вашата автобиография, LinkedIn профил и как да провеждате интервюта, жрете се с нас.